Ами хора, оказа се, че без да исках спрях с аписа и сега трябва да почваме от начало. Това ще го направя на 2 части този епизод. Това ще бъде втората част. Това ще бъде втората част. Първата част, сори, че така стана, ама честно, между другото ще се попитам, като свърши това видеото, мога да ги свърши по някакъв начин двете видеа, но надали. Като цяло добре, че не е кариера и нещо такова. Не е нищо толкова фатално. Не е примерно кариерата с Астън Вила. Да. Между трябва да си кажем последния епизод на много, защото съм малко така малко не се образих, че така ще стане. Но да, просто трябва да кача миналото видео само заради гола на Браим Диаз, не заради друго. Куртуа се намесва. Зико се намесва, обаче топката е в опасна близост до вратата. Де Бройне блокира Анри, не можеше да си направи контратаката, защото нямаше никой там. Тук братрето се опита да повтори изпълнението на Браим Диаз. Кени Катамо. Зико. Така да направим хубави контратаки. Не като неговите. Той малко селски контратаки прави братренството. Рита я напред и какво стане? И тук Алаба много тъпо ме изпута. Лайт. Зико. Анри. Фао. Тук Рухо пърка в ухото на Анри. Трябва да играем тактично. Кени Катамо, Де Бройне. МПП-то там блокира. Наистина имахме план, но той не скъпоти. Плана с контратаките явно не беше много успешен. Нали, направихме някои много хуи атаки, но просто не успяхме да ги завършим като хората. На. White. Бен Уайт. Лаги ми, на корнер точно решите ми се пие. Добре, че братрето е некатърно. Хаджи.
Анри към... Къде му беше този? Пас, но... Явно не. Арухо. Зико. Де Бройне. Рахимчо. Анри. Зико. Аре, стигате, брат. Опитвам се да играя класен футбол. Кой в контратака. Имаме шанс. Имаме шанс, може би с един от последните си шансове. Не. Това стана много грозно тук, стана това. Това стана много грозно. Не, бе, брат. Стига, бе. Защо не ми оставя атаката, бе? Защо, бе? Защо, бе? Защо, бе? Ще искаш с нас на Бунга, малка. А?